Сашо, дай му така. Отиди. Няма да е. Сашо, А вие трима ли станахте, бе? Аре, Милко, ти си, бе! покажи му го, дай му го! Ма трябваше не по бурта, май да го бурта е така средно отдел. Първо е? Може пък ни бахти. Не го ли познаваш? Дай си го познаваш. Кое му е много хубаво? Стига бе, не само мен ми и него. Той не е страх, той е страх, ще ме извиня. Аз съм страх тази чернила, бе. Велкова! Кой бе? Чай! Ма не така, Аз съм сграбен. това не е магите, спокойно. Няма толкова водка. Не, то още не е просто. Ако имаше кафе, Ако имаш и кафе да гледаш какво става. Ако беше Една цяла кафе и Милко не мога да събереш после. той си е сбъркал по... Ако беше Ако беше подкъснеш си курва. Взема да го скачи на някакви разширателя. Внимателно.